Три срещи и шест приоритета в търсене на подкрепа за проекта кабинета Габриел. Кандидат-премиерът на ГЕРБ поиска отстраняването на главния прокурор. Добър вечер, започват BTV новините. Аз съм Виктория Петрова. Добър вечер, аз съм Юхсел Кадриев. Следва водещото в четвъртък, 11 май. ГЕРБ с умерен оптимизъм за кабинет с първия мандат. Първото, което ще направи министъра на правосъдието в моето правителство, е да внесе пред Висшия съдебен съвет искане за освобождаване на главния прокурор Иван Гешев. Отново инцидент на мястото, където катастрофа отне живота на двама млади и тази вечер граждански протест. Предаваме на живо. Над 100% скок в цената на парното предлагат някои топлофикации в страната. Най-малко 27 души и повечето деца пострадаха при рухване на пешеходен мост край Хелзинки. Двама души получиха шанс за живот с трансплантация след смъртта на 15-годишно момиче. Броени минути до старта на фестивала на светлините Лунар. Изненадващ ход в началото на политическите разговори за редовна власт и спекулации за договорена формула за управление. Кандидат-премиерът на ГЕРБ постави на масата на преговорите искане за отстраняване на главния прокурор Иван Гешев заради уронване престижа на съдебната власт. Последваха разнопосочни реакции в парламента и по върховете на съдебната власт. Пред BTV самият Гешев беше лаконичен. В Народното събрание Мария Габриел разговаря с три от парламентарните сили – БСП, ДПС и Има такъв народ – и представи шест приоритета на проекто кабинета си. Продължаваме промяната Демократична България отказаха среща днес. Междувременно вече се спрягат и евентуални имена в проекто кабинета Габриел. Ще съберат ли обаче ГЕРБ подкрепа за редовно правителство и откъде? За хода на преговорите между политическите сили, заявката за отстраняване на Иван Гешев, реакциите и коментарите сега от репортерите на BTV. Първо към Десислава Ризова, която проследи срещите в парламента днес. Деси, към теб. Добър вечер. Още преди да започнат срещите и разговорите, Мария Габриел постави на масата на преговорите нещо много важно, а именно отстраняването на главния прокурор Иван Гешев, цитирам, заради уронване на престижа на съдебната власт. Иначе днес тя всъщност проведе 4 срещи, като първата беше със своите, с депутатите на ГЕРБ, за да им благодари за подкрепата. Последваха и 3 срещи с партии Народното събрание, последователно с ДПС, БСП и Има такъв народ. Среща с Продължаваме промяната и Демократична България въобще нямаше, защото те казаха, че лидерите им са в чужбина и отказват да се срещат без тях, предлагат срещата да се проведе утре. А пък Възраждане изобщо не бяха поканени на консултациите. И равносметката на ГЕРБ след всички тези срещи – умерен оптимизъм за кабинет. Първата поява на Мария Габриел в парламента започна със сериозна заявка. Първото, което ще направи министъра на правосъдието в моето правителство, е да внесе пред Висшия съдебен съвет искане за освобождаване на главния прокурор Иван Гешев поради уронване престижа на съдебната власт. Още преди да започне срещите с другите, Мария Габриел първо се видя със своите. Имаме нужда от работещо правителство. И постави на масата 6 приоритета. План за изход от политическата криза, стабилизиране на финансите и приемане на бюджет, правосъдна реформа, разследване на главния прокурор и разделяне на КПКОНПИ, искане за освобождаване на главния прокурор, конституционна реформа, борба с битовата престъпност и войната по пътищата. Габриел обяви началото на цикъл от срещи с другите партии. Още късно с нощи стана ясно, че Продължаваме промяната и Демократична България са поискали отлагане на разговорите на двете формации за утре заради отсъствието на Кирил Петков и Асен Василев. ГЕРБ обаче не приеха това обяснение и ги чакаха точно в 10. Никой от Продължаваме промяната и Демократична България не дойде. Демонстрацията на несериозно и неуважително отношение на коалицията, която от има как се превърна в няма пък, е демонстрирана пред вас. Благодаря за вниманието.
Нека да ви прочета какво съм отговорил на въпроса вчера от Десислава Атанасова. Обсъдихме, без общо участие на всички лидери, ще създадем излишни интриги. Сериозна среща изисква участие на лидерите. Как си представяте среща, в която няма двама от основните ни лидери? Утре няма да стане заради отсъствието на Асен и Кирил. Те са в чужбина. Затова предлагаме в петък в 17 часа. Следващата среща беше с ДПС. На България отива да има жена министър-председател в този труден момент. Ние в ГЕРБ, в Движението за права и свободи, имаме такъв принцип. Когато има да се свърши някаква важна и отговорна работа, се обръщаме към жените в ДПС. Нали така, госпожа Писнева? Формата на кабинета, ако такъв има и има подкрепа за него, както и персоналния състав и всички останали въпроси, ще бъдат предмет на лидерска среща. Въпреки че срещата с БСП започна с уверението, че няма да се режат социални плащания, социалистите влязоха доста остро в разговорите и обявиха, че ключът е в лидерската среща. Очакваме да кажете ясно какво правителство очаквате да оглавите, какво мнозинство очаквате да ви подкрепи. Продължавате ли този разговор с всички за всичко? Така няма да стане. Има такъв народ призоваха за диалог и подкрепиха съдебната реформа и приоритетите. Предполагам, че това е начало на разговори. След това знаете, че е много и важно кои хора ще изпълняват тия приоритети. А Възраждане изобщо не са били поканени. Е, защо мен питате, питате Мария Габриел? Аз вие не сте поканени или вие сте отказали? Не, нямаме покана. Все още няма яснота кога ще е лидерската среща, на която освен за приоритети, вече ще се говори и с имена. А BTV научи съвсем неофициално, че все по-сигурно се върви към модел на 4 партийно управление между ГЕРБ, ДПС, БСП и Има такъв народ под формулата 10 към 5 към 3 към 1, плюс едно място за министър, който ще бъде западен от служебния кабинет. Все още обаче се уточняват детайлите, има и различни сигнали, например в един от вариантите лидерите на партиите получават вице-премиерски места, този вариант обаче е бил отхвърлен и сега новина от последните секунди. От ГЕРБ потвърдиха, че утре ще се срещнат с представителите на Продължаваме промяната и Демократична България и са ги уведомили писмено и да цитирам, надяваме се, че писменото уведомление на всички лидери от коалицията ще гарантира присъствието им. Това е цитат от писмото на ГЕРБ към тях. Десислава Ризова за преговорите за редовна власт. Благодарим ти. А как реагираха политическите сили на заявката за отстраняване на главния прокурор? Ванина Неткова обобщава сега. Добър вечер. Добър вечер. Идеята по същество се хареса на всички. Всички застанаха зад нея, но избраха различен подход в коментара си. Така за Продължаваме промяната Демократична България. Предложението на Мария Габриел е, цитирам, важна политическа заявка, която обаче има риск да се превърне и в поредния напразен опит. Добра и обединяваща са думите, които използваха от Движението за права и свободи. От Възраждане видяха кукичка, която първите хвърлят на вторите, а от Има такъв народ се усъмниха дали не става дума за, цитирам, политическа заигравка. Общото между политическите сили е, че всички са на мнение, че точно сега е времето на масата да бъде темата за съдебната реформа и смяната на главния прокурор. Още за политическите реакции в кулоарите на парламента, нека да видим сега. Позитивна заявка е определението, което от Продължаваме промяната Демократична България дадоха на предложението за отстраняване на Иван Гешев. Но и попитаха каква е крайната цел. Съществени идеи за наистина дълбока промяна в прокуратурата и Висшия съдебен съвет или просто, както казах, освобождаване от един уморен, износен, изживял времето си кон, който вече не е полезен. Критики към обвинител номер 1 се чуха и в пленарната зала. От депутата Радостин Василев минути след като се отказа от имунитета си, за да бъде разследван. Иван Гешев и придворните му от бившата специализирана прокуратура, сега част от Софийска градска прокуратура и не сам, са истинските защитници на мафията в България. За мен е чест да бъда подлаган на репресии от прокуратурата на Гешев. Тя вече се самоизяжда. Време е въпросът да бъде решен е позицията на ДПС. Идеята за внасяне в ВСС за отстраняването е, да, добра идея, защото в момента има създадено напрежение. Виждаме, има създадено напрежение в обществото,
и това напрежение трябва да бъде преодоляно по един или друг начин. Смяната на главния прокурор не става само с едно искане, напомниха от Има такъв народ. И предупредиха, че няма да е лесно и трябва време. Проблема не е Гешев като личност, а самата прокуратура. Защото дори да бъде оставката, да бъде отстранена, ако дойде някой, който се казва Мешев и е още по-лош, проблема е същия. И Възраждане казаха да на отстраняването на Иван Гешев. Ние това нещо говорим от няколко години. Радваме се, че ГЕРБ започва да мислят най-накрая като Възраждане. Благодаря. Отговор не дойде единствено от БСП, които запазиха мълчание. И в тази посока депутатите от Правна комисия вече се разбраха. Първите законопроекти, които да разгледат, да са именно тези за съдебната реформа и за създаването на механизъм за разследването на главния прокурор. Това се очаква да се случи в сряда следващата седмица. Благодарим ти, Ванина Неткова, за коментарите в Народното събрание. А каква е реакцията на обвинител номер едно? BTV успя да се свърже с Иван Гешев. Какво каза главният прокурор за намерението да бъде предложен за отстраняване? Въпрос към Камна Рачева. Добър вечер. Добър вечер. За BTV Иван Гешев, който в момента е на посещение в Съединените щати, каза, че няма да коментира изявлението на Мария Габриел. Иначе според законодателството ни той не може да бъде отстранен, ако действащ министър на правосъдието не внесе и съответно не обоснове искането си в Висшият съдебен съвет, а след това висшите магистрати не го гласуват. За BTV министър Зарков каза, че не е изключено следващата седмица той да сезира Висшият съдебен съвет по казуса Гешев. Вижте. Заявката за отстраняването на главния прокурор попада в общественото полезрение за трети път. Бившите министри на правосъдието Янаки Стоилов и Надежда Йорданова също искаха освобождаването на Гешев от поста, но неуспешно. Според закона Висшият съдебен съвет първо е длъжен да обсъди дали искането е редовно. Едва след това се гледа на открито заседание на магистратите. Те са тези, които взимат решение за прекратяване на мандата на главния прокурор. Днес пред BTV обвинител номер едно беше лаконичен. Няма да коментирам. Министърът на правосъдието Крум Зарков пък каза за BTV, че не е изключено да сезира Висшият съдебен съвет по казуса. С това свое заявление кандидата за министър-председател Мария Габриел се присъедини към хората, които през 2020 година излезнаха на протеста с искане за оставка след нахлуването на прокуратурата в президентството. Това, което се случи в последните дни, е, че заместник главния прокурор изрази недвусмислено твърдение, че главния прокурор се намесва нерегламентирано в разследване, което го касае пряко. Ние обмисляме всички варианти на действие, няма да стоим безучастни и още другата седмица ще ви информираме с това, което ще направим. Днес министър Зарков е обсъдил с новоназначения посланик на Съединените американски щати у нас Кенет Мертен внесените в 49-тия парламент законопроекти, между които механизмът за разследване на главния прокурор и реформата в антикорупционната комисия. За BTV новините, Камна Рачева. Пореден инцидент на булевард Сливница и четвърта вечер на протести след катастрофата с две жертви. Ани и Явор бяха пометени от 18-годишен шофьор на пешеходна пътека на булеварда. Ивелина Драгнева е на мястото. Здравей, Ивелина. Днес по някои от медиите съобщи, че в България... Здравейте, преди броени минути хората тук блокираха движението на булевард Сливница. Сега ще ви покажем колко хора са се събрали в момента. Това, което се очаква тази вечер, те отново да тръгнат на шествие от тук, от булевард Сливница и улица Русе и да стигнат до кръстовището с булевард Константин Величков, където също да има блокада на движението. Очаква се и градския транспорт, както може да видите и в момента, да не се допуска да преминава, ще могат да преминават единствено линейките, екипите на спешната помощ. А въпреки протестите на метри от тук стана още една катастрофа в днешния ден. Жена на велосипед беше блъсната, докато пресича пешеходен светофар на червено. Успяхме да говорим както с нея, така и с шофьора, който всъщност я е блъснал. Хората тук вече настояват за промени на национално ниво. Гневът им дойде след смъртта на 24-годишната Ани и 22-годишната Явор. Вижте повече.
И се сливат с пръст, по-черна от нощта проклета. Две деца отлитат към небето. Стих за сбогуване. Сестрата на загиналата Ани публикува тези думи в социалните мрежи. И тя и любимият ѝ Явор са били артисти. Тя е имала студио за татуировки, той бил фотограф. В израз на скръпта си майката на момичето сподели онлайн за талантите на двамата влюбени. Смъртта им води на протестите и Христина и съпруга ти, които преди година губят сина си в катастрофа. На 20 години. Всички на 20. Той имаше мечти, искаше да следва. И един пил и другиран го уби и избяга. Дойдох да бъда съпричастна с тия хора, почерлени като нас. До кога ще продължава това наистина? До кога? До кога ще ни убиват децата? Докато хората протестират, катастрофите на булевард Сливница не спират. Движах се в най-лява лента, на зелен светофар и изведнъж скочи жена, караща велосипед. Караше колелото на пешеходната пътека. Последвал удар. Жената е с леки наранявания. Претъркулих се на няколко кълба и после дойде линейка и полиция. Това е всичко, което се спомня. Вие бутахте ли колелото или го карахте? Не, карах. Тоест сте били в нарушение? Да, точно така. Защо минахте така? Защото бързах, детето ми е на метростанция Бели Дунав и ме чака. Нарушенията на булеварда също не спират. Видеорегистратор засече шофьор, който излиза на пътя директно от спирката. Заради подобни ситуации исканията на организаторите вече са повече и по-мащабни. Ние искаме да видим утре как започва изграждането на легнали полицаи, как има постоянно наблюдение с камери за ограничаване на скоростта. Искаме постоянен патрул, който да патрулира тук нощно време. Ние категорично няма да отстъпим, защото това е единствения начин, по който може да се въздейства. Ние предложихме доста неща и то за пореден път ги предлагаме. Проблема е, че не бяха приети от предишните два парламента. И всъщност отново те са на обществено обсъждане. Тук е много важно да накараме шофьорите да си заплащат глобите, т.е. да им бъдат връчени наказателните постановления. Хората дават заявка за национален протест в неделя с блокиране на центъра на София. Което може да направи, което трябва да направи. До момента. Утре се очаква в Народното събрание да се проведе кръгла маса и да се обсъждат проблемите за пътната безопасност. Отделно ще има извънредна сесия на Столичния общински съвет. Там е поканен и вътрешният министър Иван Демерджиев. Общински съветници настояват двойно повече полицаи да охраняват пътищата в София. Евелина Драгнева, благодарим ти. След поредния тежък инцидент с жертви, отново се заговори и за спешни мерки срещу нарушителите на пътя. Възможно ли е обаче самият път да ни накара да намалим скоростта? Репортаж на Милмитев. 101 км в час. С толкова се е движил автомобилът, когато удря Явор и Ани в фаталната нощ. Това обаче е далеч от рекорда, засечен на булевард Сливница. Тук наскоро е измерена скорост от 145 км в час през нощта, което е абсолютно рекордна скорост. Щом законът не успява да спре нарушителите, това може да направят инженерите. Според Яна Русинова, така наречените повдигнати кръстовища може да бъдат полезни на булеварда. Повдига се самото ниво на асфалта. Повдигнатото кръстовище най-малкото може да бъде изпълнено с друг цвят да заостря допълнително вниманието. Острови и скъсени пешеходни пътеки водят до психологически ефект. Първо ефект от стеснението на платното, защото това го има и на Черни връх. Той бива принуден да намали. Второто нещо, което казва на водача, все пак му заостря вниманието, че там може би има вероятност да изкочи пешеходец. И това просто ги кара инстинктивно да намалят скоростта. Шикани и нарочни стеснения на пътя пък не позволяват развиване на висока скорост. Все пак тези решения имат и недостатък. Не са толкова евтини. И тук е много важно да кажем, че ние не бива да наказваме обществото, като навсякъде непрекъснато се стремим да прилагаме такива мерки, защото има недобросъвестни шофьори. Не, ние трябва да намерим баланс. От Столичната община вече разпоредиха спешни мерки. Светофарите по булеварда ще работят денонощно. За BTV новините, Емил Митев. Още за безопасността, но с акцент предстоящите балове след малко в емисията. Сега пореден инцидент с дрогиран и без книжка зад волана. 34-годишен мъж е задържан след преследване с полицията в Сливен. Инцидентът се случва вчера, когато полицейски патрул опитва да спре шофьор. Той не се подчинява на стоп-палка и започва рисково шофиране през града. Водачът няма шофьорска книжка. Пробите на място отчитат положителен резултат за три вида дрога.
а в София 14-годишно дете седна зад волана на автомобил и самокатастрофира. Инцидентът е станал вчера, като по наша информация първоначално детето се е возило на задната седалка. Шофьорът спрял и слязал от колата. Тогава момчето се преместило на шофьорското място. Няма пострадали при инцидента. Пловдив районният съд промени постоянната мярка за неотклонение на Даниел Йорданов, по-известен като Емили Тротинетката, който е в ареста след разпространяването на клип с гавра с 20-годишно момче. Той излиза под парична гаранция в размер на 1500 лева. Разследват насилие над 4-месечно бебе в Видин. Момченцето е прието в болница с фрактура на черепа и хематом, съобщават от районната прокуратура в града. Детето е транспортирано в столичната болница Пирогов и е настанено в реанимацията в много тежко състояние и с опасност за живота, съобщиха от спешната болница. Към момента се знае, че вчера в частен дом в града е нанесена средна телесна повреда на 4-месечното бебе. Предстоят разпити на свидетели и експертизи. Образувано е досъдебно производство за оставяне на малолетно дете без надзор и причиняване на телесна повреда. Следим случая и утре в предаването тази сутрин, където се очакват повече подробности. Двама души получиха шанс за живот с трансплантация на бъбреци в Александровска болница. Донор стана 15-годишната Даная, която изпадна в мозъчна смърт след тежка операция. Въпреки усилията на специалистите от Пирогов, момичето почина. Органите са получени от мъж и жена с хронична бъбречна недостатъчност, избрани с най-голям процент съвместимост с донора. Решението да бъдат дарени, съобщи майката на Даная с емоционална публикация във Фейсбук. Даная е чудо и дори сега прави чудеса. Прави света по-добър. Няколко души получиха шанса да живеят, а едно 15-годишно дете ще вижда с нейните очи. Повече пари за повече социално слаби от 1 юни. Министерският съвет промени правилник в закона за социалното подпомагане. Кръгът на лицата, които ще могат да получат социална помощ, ще се увеличи от 35 000 на 45 800 души средно на месец. Намалява се срокът на непрекъсната задължителна регистрация в бюрата по труда от 6 на 3 месеца. В продължение на 3 месеца държавата ще подпомага и навършилите 18 години, които напускат социалните домове. Драстично увеличение на цените на парното в някои части на страната предлагат топлофикациите. Това става ясно от заявленията им, подадени до комисията регулатор. Шоково поскъпване за парното искат във Велико Търново с 178%. Значителни увеличения са заявили топлофикациите в Бургас, Плевен и Враца. В Пловдив топлофикацията иска увеличение от 23%, а във Варна с 6%. Най-голямото топлинно дружество, столичното, е обявило намаление на тарифата с 0,2%. А ето и предложенията на енергодружествата. Електрохолд не иска промяна в дневната тарифа, но предлага почти двойно увеличение на нощната. EVN иска минимално повишение на дневната тарифа и запазва цената на нощната. От Енергопро не са поискали промени в тарифите. Мария Стефанова е абонат на топлофикация Велико Търново, която предлага едно от най-драстичните увеличения на тарифата за следващата зима. Ползва само един радиатор икономично, а сметките през миналата топла зима са били по 100 лева на месец. Абсурдно, абсурдно, пълен абсурд. То трябва да вземаш заеми, да тегля кредити, за да се отоплявам на парно, са пълен абсурд. Според Асоциацията на топлофикационните дружества, разликата в тарифите, които те предлагат, се дължат на различните разходи, които имат и трябва да покрият с цените на топлинната услуга. Твърдят, че окончателните цени няма да са като тези в заявленията. В тези всъщност заявления трябва да отбележим, че са заложени цени на газа и на тока, каквито са били в момента на подаване на заявление, т.е. това е края на март. А в реалните цени, които ще изчисли КЕВА, ще се заложат прогнози за следващия период, т.е. няма да имат нищо общо с тези, които са заложени в заявленията. Енергийни експерти пък обясняват по-високите цени при някои от дружествата така. Спада на цените на електроенергията на борсата, намалява постъплението от продажба на електроенергия на топлофикациите и от тук се срива техният технико-икономически модел. Единственият начин да компенсират
основно постоянните си разходи, да вдигат цените. Очакванията са през новия отоплителен сезон цените на природния газ да не са така високи, както при вече отминалия. Обратно действа инфлацията, обратно сега ще действа върнатото 20% ДДС, тъй като 9% действа до 1 юли. Така че целият този микс от фактори, в крайна сметка, по мое лично мнение, ще доведе до или задържане, или минимална промяна на цените. Окончателните решения на регулаторите първо предстоят. За БТВ новините, Румяна Стоилкова. По-ниска цена на природния газ от юни предлага Булгаргаз. Синьото гориво да струва 68 лева и 63 стотинки за мегаватт час е посочило газовото дружество в заявление до регулатора. Предложението е с 11,5% по-ниско от утвърдената цена на природния газ за май. Да не се строи магистрала през Кресненското дефиле по начина одобрен от служебния министър на регионалното развитие. С това искане природозащитници излязоха на протест пред парламента. Маршрутът на магистралата не е окончателно решен, отговори министър Шишков. Още от Митю Маринов. Здравейте, намираме се пред Народното събрание, където от близо час има протест за това да не се изгражда магистрала Струма през Кресненското дефиле. Събралите се тук са не само екоактивисти, но също и любители на екстремните спортове в района, като рафтинг, както и любители на туризма в района. И всъщност протеста е заради решението на кабинета да издаде разрешително за предварително изпълнение на магистралата през Кресненското дефиле. Според хората тук, този път, който може да бъде изграден там, е път на смъртта. Път на смъртта не е само заради жертвите, които може да има на пътя, но и заради това, че може да бъде затрит поминъка на хората в региона, както и туризма там. Повече в следващия репортаж, който подготвихме заедно с кореспондента ни Мариета Димитрова. Хората в Благоевградска област настояват час по-скоро Струма да бъде завършена. В самото дефиле е ужас за пътуване. Просто е невъзможно да се пътува. И колкото по-скоро я направят магистралата, по-добре ще и за нас, и за колегите. Много по-безопасно. Сега всеки ден стават катастрофи. И днес в дефилето имаше катастрофа. Пострадали и километрично задръстване. Екоактивисти, любители на туризма в района и жители на Кресна обаче призоваха за преосмисляне на проекта и връчиха протестно писмо на министър Шишков. Това, което са започнали да строят сега на юг от Кресна като част от онази магистрала, която я решиха 2017 година, да го спрат веднага. Това предопределя, че ще се строи по пътя убиец, който беше одобрен 2017 година. Уж европейска магистрала, а нещо, което всъщност въобще не отговаря на никакви изисквания, ще убива хора. Този протест, който беше, че сме предрешили трасето по начина, по който сме издали това разрешение за строеж, изобщо не е вярно. Аз мисля, че всички пътувате по магистралата. Това, което сме издали като решение за строеж и сме одобрили проект, това е частта, която е между кръговото движение и магистралата. Продължава да се работи в посока за избор на трасе. И основният мотив за избор на трасе ще бъде екологичната оценка. Очакванията са до месеци да бъде избрано окончателно трасе за изграждането на магистралата. За БТВ новините, Митю Маринов. От света, Украина има нужда от още време, за да започне дългоочакваната контраофанзива срещу руските сили, заяви Володимир Зеленски. Държавният глава посочи, че Киев чака още оръжие и ако започне настъплението сега, ще изгуби твърде много хора. За първи път от началото на войната Украина ще получи крилати ракети с голям обсег. Те ще бъдат доставени от Великобритания и ще позволят на украинските сили да нанасят далечни удари по цели на суверенната си територия. В същото време в Истанбул продължават преговорите за удължаване на износа на украинско зърно през Черно море. Срокът на така наречената зърнена сделка изтича на 18 май. Стрелба с жертви в голям автомобилен завод в Германия. Мъж стреля по двама работници в производствено хале. По-късно е задържан. С подробностите включваме нашия кореспондент в Федералната република Михайла Златкова. Здравейте! Стрелбата се случва сутринта в завод на Mercedes-Benz в Зингелфинген. Жертвите са двама 44-годишни мъже, служители на външен доставчик на услуги в компанията. Полицията е арестувала 53-годишен заподозрян. Прокуратурата в Штутгарт предполага, че извършителят е бил сам и няма съучастници.
По случаят все още се води разследване. Предстои арестуваният да бъде разпитан. Мотивите все още не са ясни, не е ясно и дали стрелецът и жертвите са се познавали. Този завод е един от най-старите в компанията и в него работят над 35 000 души. Кореспондентът ни в Германия Михайла Златкова. И още от света серия от инциденти на Стария континент. 24 души, повечето от които деца, пострадаха при срутването на пешеходен мост в финландския град Еспо. Повечето от тях са паднали от 5 метра височина. 10 от ранените са в тежко състояние. Мостът е бил временно съоръжение за преминаване през строителна площадка. Конструкцията е поддала, когато е преминала голяма група ученици. Причините за инцидента се уточняват. При взрив на бус с кислородни бутилки в центъра на Милано пострада един човек. Запалили са се и десетина паркирани леки автомобили и мотоциклети. Кметът на Милано изключи версията за терористичен акт. Според полицията, кислородните бутилки са се взривили поради човешка небрежност или техническа неисправност. Малко село в швейцарските Алпи ще бъде евакуирано заради опасност от скално свлачище. 100 жители на Бриенц ще трябва да напуснат домовете си до петък. Според експерти, близо 2 милиона тона скали над селото са се раздвижили и още в близките седмици в селото може да паднат огромни отломки. Младите да не се страхуват да се занимават с политика и да изискват от политиците, това посъветва над 200 студенти и преподаватели бившият американски президент Бил Клинтън, който е на визита у нас. Той проведе публична лекция пред представители на всички големи висши учебни заведения у нас. Визитата му е по покана на председателя на Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България Кирил Домощиев. Спомням си визитата през 1999 година. Имаше страхотен митинг пред катедралата Свети Александър Невски. Събраха се може би 30-40 хиляди души. Ще кажа на младите хора в България, че те трябва да се занимават с политика и да не се страхуват да седат на масата и да преговарят приоритетите на хората. Да искат България да израства икономически, да е независима страна, която има добри отношения с всички и да уважават както границите, така и системата. Старт на абитуриенските балове още от следващата седмица. Освен 12-класниците, за празничните дни вече се готвят и органите на реда. Ясни ли са вече мерките за сигурност тази година? Въпрос към Кристина Налбантова. Здравей! Здравейте от храм паметника Александър Невски. Това е едно от местата, на които и тази година ще се съберат абитуриенти. Баловете ще започнат от 21 май и ще продължат повече от месец до 23 юни. А полицията ще следи за поведението тук пред храма, около училищата, както и за нарушители на пътя. Дни делят Атанас Чешмеджиев от момента, в който ще чуе училищния звънец за последен път. Лично за мен е изключително важно да се съберем, нали? Защото това е може би един от последните пъти, в които ще се среща с тези хора. И при положение, че аз прекарал определен брой години с тях, няма как да не се вълнувам за това. 12-класникът казва, ще празнуват, но разумно. Превишената скорост по кърната на продукцията за мен лично това е глупо и е безсмислено. Да, разбирам емоцията, но за мен е много по-важно това да стигнем с живи здрави до бала, да си изкараме хубаво. Традиционно най-много са баловете между 24 и 26 май. Така ще е и в столичното 51-во училище. Да го празнуват весело и да знаят, че освен този празник ще имат стотици други. В ресторанта винаги е много кротко и спокойно. По-скоро, може би след ресторанта, когато отиват по различни клубове, може така да е малко по-притеснително. 10, 11, 12! От СДВР вече подготвят мерки. Традиционно те ще са концентрирани около местата, на които се събират абитуриентите. А екипи на КАТ, пътни камери и радари ще следят за безопасността на пътя и за шофиране след употреба на алкохол или наркотици. Всички са млади хора, еуфория малко. Подават се на превишение на скоростта, на показване на някакви специфични умения за шофиране. Ще бъдем безкомпромисни по това отношение. В столицата ще се следи и за употреба на пиротехника.
Около храм паметника Александър Невски ежегодно сме свидетели на нелицеприятни случки от абитуренти. По това отношение ще има строг контрол. Димки, бомби, пиротехника около храма. Това е абсолютно недопустимо. Мерките за безопасното протичане на баловете ще са в сила в цялата страна. За BTV новините, Кристина Налбантова. Започва фестивалът на светлините Лунар. С уникални инсталации ще бъдат представени произведения на Шекспир, Петко и Пенчо Славейков. За втора поредна година BTV е медиен партньор на събитието. Какво още да очакваме, ще ни каже Габриела Кирмечийска. Здравей! Здравейте! След по-малко от 2 часа ще започне в светлинното шоу. То ще започне точно в 21 часа и ще продължи до 1 часа след полунощ. 32 артиста от 12 държави ще накарат героите от приказките да оживеят. Тук на НДК, например, ще можем да видим творбата Ремодули. Повече за нея ще научим от Мария Лазарова. Добър вечер! Здравейте! Инсталацията е вдъхновена от нашия социално отговорен бранд «Добрия пример». И много сме щастливи, че можем да покажем как светлината превръща неща, които изхвърляме обикновено в ежедневието си, в нещо много красиво и вълнуващо. Това е посланието, което отправяме и към нашите зрители и приятели. Благодаря много за това включване, а от днес до неделя още над 20 емблематични сгради, паркове и площади ще бъдат осветени и отцветени в изкуство. Габриела Кирмечийска за откриването на Лунар. Звездата на сръбската музика Миле Китич със специално интервю за BTV преди концерта му в Арена София на 20 септември. С него разговаря Петя Дикова. Как се чувствате всеки път, когато дойдете в България? Да вам кажем, да не бъде... Най-много обичам да пея в България. Това е истината. Когато гледам коментарите в телевизията и прегледите в YouTube, почти всеки втори коментар е от България. Може би не би трябвало да говоря за годините. Вече съм на 71. Вярвайте ми, сега пея все едно съм на 30. Даже по-добре. Работя всеки уикенд и всички се чудят как издържам. Имал съм много концерти навсякъде по света, но най-хубавият беше в Арена София в България. Беше препълнено. Имаше 10-15 хиляди души. Използвам повода да поканя всички на 20 септември в Арена София. Страшен концерт. Цялото интервю с Миле Китич и с коя народна песен ще изненада зрителите, гледайте в тази неделя. Продължаваме след малко. Останете с нас.